Добър ден, колеги! Благодаря ви, че уважихте нашата покана за пресконференция. Благодаря и за домакинството на БТА. Чрез вас, естествено, ще достигнат до хората информацията, която много хора държат да знаят по отношение на приетата нова структура. И разбира се, една от най-важните теми, това е финансовата рамка на общината и как ще бъдат разпределени средствата. Така че предлагам първо да започнем с структурата и давам думата на господин Ангел Джоргов да представи новата структура. Благодаря ви, колеги. Аз благодаря за поканата и за домакинството. Относно новата структура, всички знаете, на последната сесия на Общинския съвет, заедно с бюджета, беше одобрена и новата структура на общината, която до голяма степен почива на и сега действащата структура, като брой дирекции, брой ресорни заместник кметове, но заедно с колегите ръководството на общината и смея да твърдя и заедно с колегите от отделите, от дирекциите, заместник кметовете, секретаря на общината, направихме една структура, която според мен е малко по-работеща и ще позволи общината да е малко по-оперативна. В какво се изразяват промените? Както вече казах, броя на дирекциите се запазва същия, броя на направленията също остава същия, трима ресорни заместник кмета ще имаме. Голямата разлика спрямо до сега действащата структура е, че в въпросните 4 дирекции ние обособяваме повече отдели. Каква е основната идея за това нещо? Всъщност по две причини се случва тази промяна. Едната е, че тъй като във всяка една община сферите на работа са горе-долу едни и същи, но в по-големите общини, които имат така по-голям брой служители в администрацията, позволява те да са така строго специфицирани и в бюджет да са си само бюджетари, така да се казва съответния отдел, в екология да си има отделни отделичи и дирекции, които са свързани само с екологията. Тук при нас, заради това, че броя на дирекциите е само 4, а пък сферите на живота и на работа са горе-долу същите, като в най-голямата община и в най-малката в България. Затова преценихме, че с цел да има максимално така хора, които да отговарят за конкретните дейности, в тези дирекции, които пак остават същите, ние обособяваме отделни отдели, в които вече служителите в отдела и началникът на този отдел да са пряко отговорни и да носят на ни отговорността за нещата, които се случват или не се случват в въпросната вече сфера. Пак има отдели, в които ще се занимават с две или дори с три сфери, но не е както дирекцията, която беше, примерно, социалната дирекция, която в нея и екология, и образование, и спорт, и култура. Нали, всички сме наясно, че специалист по всичко няма, но обособявайки така повече отдели в въпросната дирекция, според мен ще ни позволи така по-добре да контролираме работата и тогава, когато работата върви, да можеш да похвалиш съответния служител, дори да го наградиш и тогава, когато пък не върви, да знаеш кои са лицата, които отговарят, че работата не върви или не върви с сроковете и с темповете и с качеството, което на нас не се иска. Така че си мисля, че за гражданите това е по-добрия вариант. Втората причина, поради която лично аз смятам, че е добре да има повече отдели, е самите служители в администрацията. За мен е важно те да имат възможност за кариерно развитие. Един път като позиции да имат пред тях още едно допълнително стъпало, каквото е в случая началник отдел. Така че, особено за по-младите служители, да знаят, че работейки съвестно и стараейки се 1, 2, 3, 4, 5 години и повече, ще има една позиция ръководна, която те ще могат да я вземат, най-заслужилите, разбира се, така че да имат възможност за кариерно развитие и в общината, това от една страна, и от втора страна, разбира се, най-така отговорните и най-добре справящите се и тези, от които гражданите имат най-голяма полза, да имат възможност, разбира се, да получават и малко по-висока заплата, тъй като моето мнение е, че хората в общината са живи хора и те трябва да получават заплати, които са близки до тези в частния сектор. Разбира се, навсякъде в
администрацията заплатите са малко по-ниски, но ние трябва да може да сме конкурентни на частния сектор. За да може да са доволни гражданите, трябва да има кадърни служители в администрацията и мисля, че това е така един от начините тези хора да може да ги задържаме, да привличаме и външни, така че администрацията да подобрява своята работа и да сме в така по-голяма полза на гражданите, защото в крайна сметка за това всичките получаваме заплати и за това ме сме избрали хората да бъдат или по-голям процент от хората да бъдат доволни. Това относно отделите, разбира се, обособяваме и отделен модел обществени поръчки. Общината, въпреки че като население не сме най-голямата община в България, но така имаме доста голям брой обществени поръчки и искаме там работата да бъде малко по-професионална. Въвеждаме и след като влезе в сила структурата, ще има вече и инспекторат, а именно двама служители на общината, които да обикалят и да инспектират навсякъде, където има нужда на тротуарно право, замърсяване от строителни обекти, около кофите за боклук, почистено ли, не е ли почистено, съответно хората, къде си свърят отпадъците, фирмата, която отговаря за сметосъбирането, върши ли си качествено работата. И сега има хора, които се занимават с това нещо, това са еколозите на общината, но тъй като те се занимават и с европейски проекти, чисто документално, имат така работата, документалната част от работата е с много голяма тежест, ние искаме да сме по-оперативни, за това ще има и въпросните инспектори. Създаваме позиция за главен инженер на общината, който да контролира всички инженерни процеси, всичко, което е свързано с инфраструктура, с строителство. Така, знаете, че в капиталовата програма това е строителството е с най-голяма тежест, така че не се иска да има един такъв човек, инженер по образование, който да може да координира процесите и да отнема от работата на директора строителство и на главния архитект. Мисля си, че поне и моя опит е такъв, че това ще се отрази добре на работа на общината. Допълнително, което сме така включили към новата структура е отговорни курортни комплекси. Основно става въпрос за Боровец, тъй като знаем, че на Боровец и по адресна регистрация има над 50 човека, но знаем, че той е един малък град на практика. Разбира се, към курортни комплекси добавяме и Мальовица, без да я подценяваме ни най-малко. Белчин бани, надяваме се, че то ще се развива през годините, но идеята е основно Боровец да има нещо като кметски наместник. И идеята е, че той не е подчинен на някой от трите ресора, е, че наистина работата му е като на кмет на населено място, всеобхватна, свързана с строителство, с инфраструктура, с туризъм, т.е. задачите са му различни и затова на практика ние ще имаме нещо като кметски наместник на Боровец, който целогодишно, така както курортите ни последните години започват да са на практика през 4-те сезони да работят, да имаме човек, който персонално отговаря за това, което се случва или не се случва в Боровец. На 2-3 това са основните промени, като пак казвам, основната структура на общината ние я запазваме, тъй като до голяма степен тя е и работеща. И така, лично на мен така, ми се иска, че и се надявам, че с тези промени тя ще работи малко по-добре. Числеността на администрацията на практика не се променя. Мисля, че с една бройка, което е нищо. Ние от сега след приемане и на бюджета, и на структурата ще обособим и звено, което е аварийна помощ и превенция, което така не си иска и се надявам, че когато имаме неща, които не търпят отлагане, като обезопасяване на шахти, опасни дървета и всичко, което не можеш да чакаш да дойде понеделник и администрацията да го свърши, въпросното звено ще реагира, като обезопасява и отстранява такива нередности, така че да могат хората да усетят, че независимо дали е извън работно време, празник или събота и неделя, общината работи. Ние вече въведохме контактен център, за който допълнително след като направи един месец работа, ние и към момента проверяваме как работи, правим си анализи, но след първия му месец може да представим информация на гражданите, доколко
качествено функционира той и какво още подобряваме във времето. Така че това е това относно структурата. Благодарен съм на всички общински съветници и за приемането на структурата, и за приемането на бюджета. Като за мен е изключително важно, бюджета беше приет с 29 от 29 гласа. Така имаше предложения, които по време на комисиите се приеха от страна на всички, нали, групи в общинския съвет и общински съветници. И аз използвах възможността да им благодаря и на самата сесия, но така се надявам, че както тръгнахме тези 3 месеца вече, по този начин се надявам да работим и следващите 4 години. Бих искала да ви попитам как това изменение в структурата ще се отрази чисто финансово, тъй като сам казахте повече отдели с повече ръководители, съответно с по-високи, с по-високо заплащане, как това ще се отрази на бюджета на община Самоков. И в тази връзка казахте, искаме да бъдем конкурентни на частния сектор. Смятате ли, че община Самоков е обезпечена кадрово с добри специалисти? Има ли отдели и сектори, в които трябва да потърсите хора, за да може наистина да отговорите по най-добър начин на нуждите на обществеността? Да, благодаря ви за въпросите. От гледна точка на това как ще се отрази финансово, няма да се отрази сериозно, тъй като ние на практика не променяме бройките. Именно едни 6 човека, които са работили определена работа в определена сфера, сега стават 5 плюс 1, т.е. единия ще получава 100-200 лева по-висока заплата, което съгласете се, че и в частните фирми е така, тези, които работят повече, получават малко по-високи заплати. Идеята е този, който според нас се справя най-добре, да бъде допълнително стимулиран с суми от този порядък. Ние бройката не я променяме и всъщност чисто в финансово изражение тежестта ще бъде на 6 човека, че на един ще получи 100-200 лева по-висока заплата, разбира се, спазвайки правилата от до, знаете, в администрацията не може да излизаш от определени параметри, така че чисто финансово не мисля, че администрацията ще бъде в тежест в тази форма по новата структура. Иначе дай Боже хората да заслужават и тези, които са си главни експерти, старши експерти, младши експерти, нали, да се развиват. И това е идеята, когато някой дългогодишен служител придобие някаква допълнителна степен на образование или натрупа необходимите години стаж, ние и неговата степен да повдигаме и той, примерно, от младши да стане старши или да стане главен експерт, така че тези хора да виждат, че работейки, полагайки усилия, ние, нали, пък ще го оценим това нещо и ще ги възнаградим по този начин, дори с малко повече пари. В крайна сметка, хората от нас искат на първо място работа и ако върви работата, това, че на някой ще му учи заплата с 100 лева, даже аз като гражданин ще се радвам да има такива хора, които заслужават, работейки повече. И по този начин се надявам, че, нали, няма да върват в едно русло, нали, 10-15 години, знаеки, че толкова работя, толкова ми плащат. Мисля, че това не е правилният подход. Втория въпрос беше по отношение на това, доколко наистина сме конкурентни на частния сектор и имаме хора, които отговарят на нуждите на администрацията. Вижте, аз заварих и сега в администрацията доста хора, които са специалисти в тяхната си област и хора, които работят и полагат усилия. Разбира се, не всички, но голяма част. Относно липсата на кадри, ние може с вас да си говорим с часове на тая тема. Тя не е в Самоков, не е в София, не е в някой определен град, даже не и в България. Трябва да кажа, че в Западна Европа вече почва много осезаемо да го има този проблем. При нас мисля, че така допълнително фактор, който ни пречи, е близостта на големия град. И сега знаете, доста хора, включително които си живеят, нали, постоянно в Самоков, предпочитат да пътуват и разликата в заплатите, които получават в София и получават тук не само в администрацията, а в частните фирми, е такава, че те да са съгласни 2 часа на ден да отделят в шофиране, за да ходят и да работят в големия град в примерно 50% по-висока заплата и няма нищо лошо в това. В крайна сметка всеки работи на първо място за заплата. Така че еднозначно не мога да ви отговоря на въпроса имаме ли кадри или няма. По-скоро е трудно. По-скоро е трудно, но то е трудно и на ръководството на администрацията. Трудно е на всеки човек с фирма, като има 2 или 200 човека.
Хубавото е, че така има няколко фирми, организации и хора, които развиват дейността си през последните години, включително и миналата и тази година. И тъй като аз обичам да имам обратна връзка и правим доста срещи и по-официални, и нали, дето се казва и по кафе да изпиеш с някой, който така работи, е сериозен работодател, всички се притесняват от това нещо и всеки, който си разширява производството или сферите в които се занимава с бизнес, се притеснява от това нещо. Идеята е да полагаме усилия и да търсим, но определено близостта на големия град ни пречи, но пък в крайна сметка нашата работа е такава, да полагаме усилия и с тези мерки, за които си говорим, свързани с структурата и с заплатите, в крайна сметка да се опитаме да се доближаваме до работодателите, при които отиват да работят нашите съграждани, и най-малкото поне разликата, ние никога няма да достигнем или поне не скоро нивата на заплатите в големия град, така е навсякъде по света и в Европа, но пък разликата да не е чак толкова голяма, за да има повече хора, които да се замислят, разликата е малка, дайте я 2 часа вместо да пътувам да си прекарвам със семейството, и тази заплата, харчайки я тук в Самоков, да стига, защото голяма част от хората, ако им стигат доходите, няма да ги пътуват тези 2 часа на ден. В смисъл, че и ние като община и всички работодатели са на това мнение и трябва да полагаме усилия в тази посока. Как планирате чисто организационно да се случи преминаването към новата структура и да се осигури един плавен преход както за служителите в общинска администрация, така и за гражданите на общината, които ползват услугите? Да, много е важно преходът да е плавен, въпреки че промените не са грандиозни. Сега за всяка позиция, която закона изисква конкурс, разбира се, ще бъде направен конкурс. И конкурсът няма да бъде правен за конкретни хора. Лично аз и моето желание е такова, и възможностите на част от тези ръководни позиции да застанат хора, които и сега са вътре в администрацията. Лично аз за себе си вече съм си харесал такива хора. Така надявам се, че нали, те како покриват изискванията и покажат необходимите умения на самите конкурси, да вземат те тези позиции, или пък да дойде някой външен, който нали, не го познаваме. Поканил съм и аз хора, които да участват в тези конкурси, които са външни за общината, но те са 2 или 3, и пак казвам, всичко ще мине през конкурс, напълно прозрачно, и изискванията ще са написани така, както ние смятаме като ръководство на общината, че трябва да отговарят съответните служители, които ще вземат дали началник отдел, дали директор, а пък вече който ги покрие и се представи добре, нали, нещата ще се получат. Сега аз нееднократно го заявявах още и преди изборите, че за всеки служител в общината, на всеки служител в общината ще му бъде даден шанс да работи. Аз мога да работя с всички. За 3 месеца видях с кой мога да работя повече и с кой по-малко. В тази връзка, освен структурата, ще има и персонални промени. Горе-долу през следващия месец те няма да бъдат много, но има хора, с които нали, ще работят, те са почти голяма част, над 90% от администрацията и от ръководния персонал, но ще има и някои кадрови промени на ръководни позиции, тъй като, както ви казах, лично аз за мен си направих съответните изводи и от тук натам следва само да работим за хората. А как планирате да събирате обратна връзка относно това доколко работеше този нов механизъм и съответно какви са вашите механизми за контрол след това, за да може да отстраните, разбира се, надяваме се да не се налага и да сте направили добра структура, но ако се налагат промени след това да може да ги направите? Аз никога не съм, ще започна от последния ми въпрос, никога не съм имал претенциите, че всяко решение, което взимам лично аз, е най-правилното. Случвало се да взимам и грешни решения, така че нали, надявам се, че доста в пъти повече са били добрите, но ако има нещо, което не е работещо, било то като част от структурата, било то като персонално назначение, в смисъл човека, който сме взели, не се справя достатъчно добре, аз нямам такива скрупули да
примерно кажеш, че го търпа 6 месеца, защото сега като съм го назначил, веднага ще го изтълкува, че съм направил грешка. Напротив, по-добре, кажем, сгрешихме, но отутре работим по-добре с друг човек. Така че от тази гледна точка не съм имал скрупули до сега, така че ще продължа да работя и за напред по същия начин. От гледна точка на обратната връзка сега аз старая да имам максимално контакт с хората. Така първите 2-3 месеца, разбира се, имаше много неща, които трябва да свършим, но и като приемни, и по улиците, и телефона ми има всеки втори гражданин буквално. Разбира се, контактният център, който създадохме, лично аз проверявам част от сигналите и колегите ми в ръководството, някои от тях са свързани с начини на работа на конкретни хора в администрацията, добри практики, лоши практики. Разбира се, тук важно е да подчертая, аз съм го казал на служителите, аз съм зад гърба на всеки един служител на общината, но тогава, когато нали, за някой конкретно проверявайки сигнала, нали, се стигне до, нали, до потвърждаване на това, което казва гражданин, или пък са много конкретни сигналите за някой персонално, или за някой отдел, или за дирекция, разбира се, ние ще вземем мерки и в крайна сметка никой не е абониран за тая работа до пенсия. Така че, както ви казах, ще има промени на някои от позициите с оглед гражданите да виждат, че се работи. Както казах в анонса, втората тема, която ще засегнем, е бюджета. И в тази връзка, преди да говорим за бюджета, тук е да ви представим и новия заместник кмет на община Самоков по финанси, госпожа Станимира Давидова. Тя е назначена и започна работа преди около 2 седмици, но използвахме да бъде приет първо бюджета и тя да има възможност да се запознае с екипа, с който ще работи, за да може да даде повече информация относно работата и каква е визията и за развитие по отношение на общинските финанси. Така че думата има госпожа Давидова да се представи. Здравейте! Благодаря за поканата първо на господин Джоргов, защото това не само е чест, но и голяма отговорност. Предвид, че не съм от община Самоков, аз трябва така да навляза в същината на общината, всички дейности, които се развиват в общината, общинските предприятия, да мога да направя анализ на това какво е инвестирано, какви са ползите, защото за един бюджет е важно разходи-ползи да съответстват и да предложа механизми, по които да се подобри благосъстоянието на жителите на общината, да се развие общината като един привлекателен център, не само за работа, а и за живот. Аз съм започнала стажа си в община. Всъщност имам 10 години стаж в общинска администрация, като така наречения бюджетар на община, т.е. работата в общината не ми е чужда. След това 20 години имах практика в държавни ведомства, но винаги съм твърдяла, че всъщност общината е една мини-държава, защото всяко едно министерство изпълнява една или няколко политики, но те са все в едно направление, близки или сходни. Докато общинската администрация, тя трябва да покрива дейности, които са в ресорите на всяко едно от министерствата и не само. И мога да кажа с чисто сърце, че всъщност общината за мен е дом, в който съм направила първите си професионални стъпки. И тази покана я приех като предизвикателство, като завръщане в бащината къща. Да отворя една скоба, че освен в министерства и ведомства и общинска администрация, имам опит и в неправителствения сектор и в частния бизнес. Тоест, считам, че опита ми би бил полезен във всяко едно направление. Както бях казала на представянето си, имам едно хоби да уча. Но Аристотел е казал, че умът не е в това да учиш, а да прилагаш наученото. Принадената стойност от наученото е това, което всъщност се случва на практика и аз считам наученото да продължавам да го влагам в дейността си.
има една политика учене през целия живот, но ако не внедряваш на практика на ученото и не надграждаш, то тогава е безмислено. Навсякъде се търси добавена стойност. Благодаря ви. Факт е, че наистина само две седмици сте в община Самоков, но предполагам за това време сте имала възможност да се запознаете с състоянието и в финансово отношение. Кои са вашите основни приоритети за развитието на финансовата стабилност на общината? Тя е такава от доста години. Имаме един много сериозен бюджет, над 93 милиона, както каза господин Джоргов, прият с пълно мнозинство. Вие вече имате ли своята визия за това как да продължите да работите за осигуряване на тази финансова стабилност? Преди да приема предложението, аз се запознах с бюджетите на общината в предходните години, с предвиденото в плана за интегрирано развитие на община Самоков в периода 2021-2027 година и програмата за управление на Самоков 2023-2027 година. Определено не считам, че община Самоков е малка община, защото по териториална площ знам, че тя е на първо място в областта, в Западна България, ако изключим Столична община, и на четвърто място в цяла България. По отношение на финансовия ресурс, който управлява общината, за справка, в последното министерство, в което работех, годишният бюджет е два пъти по-малък от бюджета на община Самоков. По отношение на населението, както каза господин Джоргов, не е много населението, но за мен винаги е било важно качеството, а не количеството. Анализирайки това, което прочетах като визия за развитие на общината, аз все още не съм определила конкретни мерки и действия, защото считам, че за да могат да бъдат предвидени такива действия, е необходимо първо да се направи така наречения SWOT анализ. Трябва да се видят слабите и силните страни на общината, трябва да се идентифицират възможностите и потенциалните рискове за използване на тези възможности и развитие. Към настоящия етап успях още от първия си ден да участвам в заседанията на комисиите, които обсъждах бюджета на общината. Вчера имах среща с директорите на детските градини и училища във връзка с представяне на формулата, по която се разпределят държавните средства. Участвах вече в един форум с Министерство на иновациите и растежа и Българска агенция за инвестиции, където всъщност бяха представени възможностите, които могат да се възползват общините от тях, за да могат да осигурят развитие, условия подходящи за привличане на инвеститори и по този начин задържане на младите хора в общината. Така че това, което съм си предвидила към настоящия етап като план е, първо да направя анализ, на база на който да систематизирам някакви конкретни действия и мерки. Имам намерение да се запозная с представителите на общинските предприятия, които са ми в ресора, и с кметовете и кметските наместници по населените места. Благодаря за приема в дирекцията, защото аз скоро не бях виждала толкова усмихнати хора. И мисля, че тези усмивки не се дължат на някакво позорство, а напротив, имат визия за развитие на общината, искат да дадат това, което могат, за да може общината да изглежда по-привлекателна. Другото, което така съм си планирала, е ако могат да се правят различни форуми на местно ниво, на което да се привличат представители на различните институции и министерства, хората да знаят какво предлагат съответните институции, какви са възможностите за разработване на проекти и реализиране на дейности на общината с допълнителен финансов ресурс, въпреки че, пак казвам, аз съм впечатлена от бюджета на общината.
при 93 милиона, което е малко над 9% повече от бюджета за предходната година, 45 милиона са за държавни дейности, но 2 милиона и половина са собствени средства, които да бъдат инвестирани в държавните дейности. И 45 милиона са за реализиране на местните дейности. Общината има потенциал, важното е да се насочи в правилната посока. И тъй като вече дадохме анонс към темата бюджет и се казаха неща, че беше приет на февруарската сесия с пълно мнозинство и малко повече по бюджетната рамка и отделните пера и акценти, които има, давам думата на директора на финансовата дирекция, госпожа Златка Изова. Здравейте и от мен. Приетият бюджет за 2024 година на община Самоков е разработен при спазване разпоредбите на приетия закон за държавния бюджет в съответствие с разпоредбите на закона за публичните финанси. Бюджетът е балансиран на основа на изготвен анализ на приходната и разходната част, като са взети в предвид всички намерения за управление на публичните финанси на община Самоков. Рамката на приходната рамка на бюджета е в размер на 93 219 154 лева, в това число приходи от държавна дейност в размер на 44 988 073 лева и приходи от местна дейност 48 231 081 лева. Както казахме, бюджетът е балансиран, следователно и разходната част на бюджета е в същият размер. Тук се включват разходи за държавни дейности от държавни приходи в размер на 44 988 073 лева. За дофинансиране на държавни дейности от местни приходи сумата е 2 286 805 лева и за местни дейности сумата е в размер на 45 944 276 лева. Основната цел на бюджет 2024 на община Самоков е осигуряване на устойчиво местно развитие, оптимално разпределение на ресурсите, цел повишаване и поддържане високо качество на жизнената среда в населените места на община Самоков. Приоритет са поддръжката на градската среда, ремонт на улици, водоснабдяването в малките населени места в общината, подобряване условията за бизнес, инвестиции, култура, спорт, туризъм, здравеопазване. Разходите в един бюджет са изключително важни, но за да са балансирани, трябва внимателно и да планираме приходите. За прихода започваме да говорим, когато вече предстои бюджетирането на една година, но според мен трябва да говорим за приходите, очакваните, целенасочено през цялата година, за да можем да предлагаме на нашите ръководители в лицето на господин Джоргов и ресорният ни заместник кмет начини и методи за повишаване на събираемостта и съответно разходване на текущи разходи. Предизвикателство пред местната власт тази година ще бъде изпълнението на приложение номер 3 от Закона за държавния бюджет на Република България за 2024 година. Тук трябва да отчетем, срока на изпълнението е до края на 2026 година, междинните плащания, етапите на одобрение и допустимостта на допустимите разходи. За община Самоков имаме 3 проекта, с които към момента тече подготовката. Подали сме документи, очакваме одобрение и финансиране. Известни са ни 3 вида мониторинг върху финансовите стратегии, вътрешен, външен и смесен тип. В община Самоков са използвани предимно вътрешен и външен, като в вътрешния служителите в съответната администрация са запознавали с задачите, сроковете и целите, които е трябвало да бъдат постигнати.
Във външния се възлага на компетентен орган от външна институция, която да се запознае с административните и експертните решения в нашата община. Нов служител за момента предстои да изградим стратегия заедно с ресорния заместник кмет. Ако позволите аз да отговоря на хубавия въпрос на госпожа Ангелова. Да, така е. Ние се притесняваме и през тази година как ще разходваме тези средства, тъй като бюджета, нали, наше предложение, мое предложение, но на практика почива на доста неща, които са започнати през 23-та и дори по-отдавна. Сега аз лично за мен съм си заложил 1% на изпълнение, примерно на капиталовата програма, който ще си позволя да го споделя към лятото, да видим дали го гоним, но нали, има опасност наистина част от средства да бъдат прехвърлени за следващата година, което финансово ни носи някакво спокойствие, но както и вие казахте, идеята и моята идея винаги била така, максимално средства да отидат по предназначение и към гражданите. За целта, специално за обществените поръчки, аз за това държах да се обособи отделен отдел с началник отдел, с ръководител на този отдел да стане човек с достатъчно опит при организация, провеждане и контрол най-вече при провеждане на обществените поръчки, така че да може поне от гледна точка на това тези срокове, които зависят от администрацията, малко да ги скъсим, да ги оптимизираме. Разбира се, всички знаем, че вече ако се стигне до обжалване, КЗК, ВАС и така нататък, това са срокове, които не зависят по никакъв начин от администрацията, но поне ние каквото можем да подобрим, така че в края на всяка година да имаме един добър процент на изпълнение. 100% никога не се случва, но да сме много над 50%. Примерно тая година, ако сме някъде по средата между 50 и 100, аз съм доволен, тъй като, пак ви казвам, има неща, които има ги заложени в бюджета, има ги заложени в капиталата програма. Аз и към момента нали, виждам някъде пречка, някъде изтекло разрешение, някъде се закучила обществена поръчка. Така ще ги решаваме тези проблеми, но така, надявам се вече от следващата година да мога да кажа още на когато, дай Боже, да се видим пак тук в януари-февруари месец да коментираме новия бюджет, тогава да мога да ви кажа, аз се стремя към примерно 80% изпълнение на капиталата програма, минимум. Тази година не мога да го кажа, но да се надяваме, че ще бъде така добър процент на изпълнение и всякъде не само, нали, не са проблем само обществените поръчки и хората в администрацията, нали, служителите, начина на работа, ние през следващите месеци и година ще подобрим тези неща, надявам се, и ще можем да подобрим и изпълнението, т.е. разходната част на бюджета. Аз използвам възможността, тъй като си давам сметка, госпожа Изова е директор дирекция при нас вече от няколко месеца, госпожа Давидова, както казахме, от 2 седмици. Аз и на двете така не съм имал възможност да им благодаря, че приеха поканата. Госпожа Давидова не е гражданин, не е родом от територията на община Самоков. Госпожа Изова беше държавен служител, работеше в НАП, направи нейните крачки да дойде при нас, бяха по-малки, буквално излезе от единия кабинет и влезе в другия, мисля, че на същия етаж даже или един етаж смени. Но наистина съм им благодарен на двете, че приеха предизвикателството да работят за община Самоков и за мен, буквално и преносно. Така, аз много пъти съм го казвал на колегите, както съм тук кмет на общината, така и на предишната ми работа. Да, трябва да се спазва йерархия, да се знае кой на кой е началник и кой носи отговорността, но всъщност идеята е, привличайки качествени хора,
опитни хора, каквито са те и двете, и всички останали служители, които работят, е ние да си разпределяме работата. Никой не може да свърши цялата работа, дали в един ресор, дали в цялата община, не може да свърши работата сам. И имайки на тези позиции качествени хора, всеки поема една част от работата, пак казвам, спазваме си йерархията, но идеята е целият ръководен екип на общината да си помагаме, и колкото по-качествени хора, толкова повече работа ще свършим. И аз мисля, че ние през първите няколко месеца направихме така необходимите стъпки с приемането на новата структура. Мисля, че нещата също така си идват на място през моята си призма, разбира се. И с някои промени и допълнения вече и попълване на тази структура през следващите месеци, се надявам, че ние до средата на тази година ще работим по начин, по който на мен ми се иска, и вече времето ще покаже, и всъщност гражданите в крайна сметка ще кажат дали са доволни от това, което се случва, защото всъщност това е критерия. Ние статистика, данни, можем да си четем числа. Идеята е голяма част от гражданите да получат удовлетвореност, че хората в общината работят. Разбира се, всичката работа няма да свършим, нито хората пред нас са успели, нито ние ще успеем, нито тези след нас. Но наистина и ние като служители в администрацията чувстваме удовлетвореност, че нещата вървят в правилната посока. Всъщност това ми е основната цел. Всеки вторник ми е приемното време, което беше петък. Господин Георгиев е приемал в петък. Моята идея беше, че петък след обед, нали, и доста хора не е удобно. Някои пътуват, някои ходят на село, други примерно ползват петъка да съчетаят с уикенда. Доста е вероятно да го променим този, да не е вторник, тъй като вторник и сряда доста често ни се налага да ходим по министерства, при министри и така нататък, и за тези 3 месеца може два пъти или три пъти, ако не и повече, сменихме датата, т.е. деня в седмицата и часа. Значи към момента е вторник след обед, вероятно ще го върнем пак да е петък, но на практика всяка седмица имам приемен ден. Заместниците ми също ще имат всичките. Така че наистина тази обратна връзка да получаваме и да решаваме така качествено проблемите на хората. Нещо, което лично ме много ме очуди. Приемният ми ден в столично беше през седмица. Така, теми свързани, разбира се, с инфраструктура, строителство, ремонти и така нататък. Там се подготвяхме предварително, така че като дойдат гражданите, всъщност да не е един вид деловодство и да съм само една пощенска кутия, те да си изложат проблемите, аз да си запиша в тефтера, след което да проверяваме, нали, на една втора среща или писмено или така нататък. Та ние получавахме информация, ако е някоя забавена преписка, примерно предварително номер на преписка, за да може максимално аз да се подготви, като дойдат гражданите. Не винаги е възможно, но доста често да имаме готови решения, или ако нещо е забавено, да се казва той човек, докато дойде, вече сме посвършили работата. Така, тук съм малко изненадан, че може би половината от хората отказват да кажат точно за какво идват, защото искали да го кажат директно на кмета. Това, нали, в рамките на шегата, но и не само. Но разбира се, има някои теми, които наистина искат да ги кажат само на кмета. Нали, наистина по някой път темата е такава, която не бива да става достояние на много хора. Но идеята, и това искам да кажа и на гражданите, че ги питат колегите за какво точно идвате, е, че ние да почнем да работим още преди да са дошли, нали, нищо лично, така че дали ще остане така. Казах ви, по-скоро ще сменим деня, защото вторник, сряда доста често се налага да сме да ходим и аз и колегите на срещи, които не можеш, мисля, ти като те вика министър, нали, като те кани, ти не можеш да му кажеш, нали, ще дойда в събота. Така че за сега всяка седмица във вторник имам пременен след обед. Ами, колеги, щом няма други въпроси, благодаря ви за присъствието, благодаря ви за хубавия разговор. Надявам се да бяхме полезни с тази информация. Желая ви приятен ден!